Здравейте, аз съм Шерохекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн с мене и BalmUp. Освен това, от днес нататък се завръщаме с GTA. 3 дена подред та игра не успя да си изтегли, просто не знам какво става. Аз изтеглих почти всички други игри, но GTA просто не знам защо не успя. Rockstar имат много шит сървър явно или не знам там откъде се тегли. Освен това, не ми дава да си изтегля фифата, защото не ми дава да си влезна в Origin. Ти се зенторно ли си, бе? Дам. Давай зенторно пауър. Състезанието се казва така, защото ще караме по ения и такива. Стига да е! Това, че си ретард, не трябва да ме буташ. Айде, first place отново. По-хубаво, че не влязоха много хора, защото ще да стане лудница. Обаче този пич няма тунингова на Т-20 и не мога ме настигне групкичкия. Вижте го хора, вижте го колко е назад. Аз се прецаках с това. Има ли скокчета изобщо? Не мисля. Не, тук има нещо. Това е The Red Carpet, дето е. О, добре, този спейс го взех добре. Той обаче е пълен провал. Ти се спейса да взимаш, да? Да. А този го настигна пред мен. Не знам, той мене ме настигна и викам край изпреварим, обаче не успя. Тук ще има джъмп или така ми се струва, не знам. Не, няма да има, тук си е по пътя. Като гледам, вие сте много назад. Чак пък много. Ох, леко се закачих. Не сте много назад, бе. Мисля, че сте много по-назад. Той пич още на онова там, леле, той ще бъде DNF. Това завой грам не го прецених. Как си изтресках просто наистина. Не! На финалната права съм! Фак! Този ме бута в последния момент, човек. Човек, той ще ми изпревари на финалната права! Не! Ох, браво, че това е зенторното! Yes! Беше точно да косам, защото аз се блъснах много дебилно. Но все пак ти си трети, нали? Да, този ме бутна точно преди финиш. И така, хора, продължаваме с второто състезание, което се казва Waterboarding. Както виждате, дефалт vehicle е Sun King XL. SWB, това какво трябва да бъде? Не знам. Добре, сега ще видиме. Както виждате, този път сме повече хора и ще бъде доста по-трудно. Така. Трябва да сме с... О май гад. По-високо. Това е по-високо. Защото това има удобно. Мале, имаме мечка тук, Не знам дали не се прецаках, защото аз взех това по-малкия Sun King. Леле, той взел това! Аз си взех XL. На мене XL ми е стунинг и отдолу. Такова. Има едни простоти, дето пречат, а там пише да бъде с по-високо. Не знам. Не! Този мотора са, ако не се е прецакал, мале. Да фака ми състезанието. То е по-добре за мотора. Ти ми каза с това да съм. То така пише, бе, тъпи си. Този мотора ще гледам да го сгазя. Той какво си мисли? Аз съм на 4-то място. Мръдни! Това ще бъде бавно и мъчително. Бутни го този мотора, бутни го! Аз не го виждам къде е. Стига бе, нищо не му направи. Леле! Тази кола май ми няма тунинг. Опа, вече го бутна.
Май няма туник моите кола. Супер. Той и моята няма. Добре, така ми се струва, защото аз не помня да съм правил на тоя. А ако му бях направил, ще да изглежда много по-готино. И как се прецаках. Мале, О, аз съм пето място, супер. аз съм на втора позиция. Тъдо как се отскача, ужас. Даже ме изкопче. Чувствам се като на трамплин с тази кола. Мале, той с мотора знаеш какво прави, бе? Той ще ви скъса. Еми, точно. И по него прескочих. Не! Човек, изгубих си чекпоинта. Fuck my life. Той с мотора ме мина. Аз съм четвърти, най-накрая, добре. Ще мине, то това е бахти нечестното. Еми, то пише, нали, че трябва някаква висока кола. То... Да, то обаче няма такова нещо, дето ти трябва, поне за сега. Айде да минем през някое блато, рекичка. Море. Може море, да. Не знам, аз не съм гледал картата. Опа, сега имам, мисля, че. Или просто този така се хвърли, просто така се хвърли. Да, то значи какво, бе? То е някакво супер малко. Опа. То с мотор без проблеми, то даже не се кара и по водата, ужас. Когато ми прецака за тия. То дето е писал description, не знае какво пише. А, опа, е тук само къде е малко по-дълбокичко. И не знам дали ще успея да го мина. И дано затъне. Абе той тук е много... Той тук не е много Але, плитко. той джипа ми потъна чак до тавана, бе. Не, брат, не, бе! Леле, тук си е доста дълбоко, обаче той минава по заобиколен път, за да не потъва. Ох, какво направих, бе? Леле, мале, аз си правя допълнителни затруднения тук. Да, ето го, той тук сега трябва да заобикаля. Аз съм на трето място. И аз съм на втора позиция. Той заобикаля много, защото... тук не може да мине. Fuck him, айде. Край. Той това не мога да мине сега. Тук няма шанс, освен ако не мине, нали, по много заобиколен начин. Ама това ще бъде... Как се преобърна, бе? Ама това знаеш колко ще го забави. Ето го, минава. Брат, ще ме караш да те бутна нарочно. Значи... Ако трябваше да завърша DNF, обаче няма да му дам да мине от тука. Айде, оставям го, той много изостана. Нека се радва. Леле, остават още горе от толкова чекпоинтчета. Ох, как друса! Еми, аз май с трето място ще се задоволя. Ако си бях взел къстама, леле. Той първо, че е много по-стабилен, много по-бърз, спирачката много по-добре му работи. Може да не стават някои проблеми като... Аз вече не съм на черен път. Еми, то скоро и аз няма да съм. Сега пак отивам. Абе, това на колко обиколки е, бе? То няма обиколки. Той би се рала да си взе... Абе, тук влака минава. И ми прегради пътя, ужас. Рек, сега ще настигна. Я. Така, и аз съм сега на пътя. Отмина влак. Абе, ти значи си близко до мен. Да. Точно, ето го влака. Тука, нали, дето е минал. Ако има нещо трудничко там, може да настигна. За сега... Опа, тук малко... Аз съм на плажа иначе. Завъртях се. Мале, то влака ми удари джипа и ми изплеска гумата отпред. Той направо... Охо, той дето е с мотора направо да забрави. Тук това с морето няма шанс да го... Не, всъщност има шанс, има. Чао. То пича свали. Той са фейс. Виждам те! Дам пълна газ, опитвам се да те настигна. Айде, колички, не ме предавай! Бориме се за второто място, че първото май ни е невъзможно. Не край, аз тук се таковах. Той е второто. Ето за тебе. Защо сега? Леле, майко! Сега обратно ли трябва? Ох, това е малумно. Ето го финиша. Не!
Ще финишираш ли? Не знам. Не! Фак! Yes! Край колата ми! Чакай, няма засилка! Не са ли те учили? Айде, аз финиширам. Аз се плюснах във водата! Колата ми отскочи много мазно. Хора, финиш лайн и от мене! И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставете ми коментара и да се абонирате за нашия канал и за да не сидите всеки ден. Буричак с нас, ще си на следващия клип. Чао!